naște pânienii seleni, bâncărindu-se năricium, pârvă radu-ste za mene. Asam bâncăr ce svobodu, v crai svobode naș живею. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и разно, дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Нека носим и още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека не отрича историята. Века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разступва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи срамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мах. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее в нашата история, като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично. Що отговор дава и смива срамът. И на клеветата строшава зъбът. Ошибка. Три деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни и сочи върха пак и вика, търчете там осараите. И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик. Ура! И снов дъжд куршуми, камъни и дърве. Дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове, тичат по страшни редот. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян. Отпорът е лют. Три дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Като чъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно. Млади опалченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канари тогава, с патроните липсват, но волите траят. Штикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх високия, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар. Всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Кът демони черни над черни рояк, кът турят струпалят, като живи пак. И турците тръпнат друг път невидели, ведно да се бият живи умрели. И въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик.
Героите наши като скали твърди желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат Харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. Йош миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес Йошт Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от века.